Защото Райнер е трябвало да имат какво да се разказват през зимата, докато са нямали толкова много работа. Хапвали са пастърмица, точили са винце и са си разказвали всякакви любовни истории. Райнето вика, разкажи ми, бате, някоя такава любовна история. Разкажи ми да си помечтая. Не, викам, Райне, по-добре да ти я изпееме. От сега на нас.